В света на автомобилите има звуци, които разказват историята на машината още преди да сте завъртели ключа. Например, звукът при затваряне на вратата. При днешните модерни автомобили той е просто среща на тънка, стоманена ламарина с пластмаса и изолация. Но когато затворите тежката врата на Мерседес, произведен през 80-те, онзи звук не е просто звук от врата. Това е звукът на заключваща се швейцарска банкова каса. Целувката на стомана в стомана. И ви казва: хаосът навън е свършен. Вече сте под моя закрила. Днес в подкапака няма да говорим само за кола. Ще говорим за върховата точка в историята на автомобила, за ерата, в която понятието производствена цена беше забранено на инженерната маса. Mercedes-Benz V124, известен сред хората като легендарната карусерия, машината, с която таксиметровите шофьори изминават милиони километри, която африкански бойци не могат да унищожат в пустинята, с която германски менеджери гонят Ферари по магистралата. Представете си кола, чието дизайн е започнат през 1976 година, докато предшественикът и Double Deluxe 23 все още се произвежда. Пускането й отнема цели 7 години и се изхарчват милиарди марки за НИРД. Инженерите в Щутгарт не са мислили нито за секунда за производствените разходи. Компанията им е дала само едно нареждане: направете ни най-добрия автомобил в света. Цената ще я сложим после. Затова Т-24 се смята от историците на автомобила за последния Мерседес, в чийто процес счетоводителите не са имали думата. Това е речниковата дефиниция на свръхинженерство. Добре дошли в подкапака. Погледнат отвън, W124 изглежда като тежък, ъглест, кутиест седан. Никакви преувеличени линии, никакви агресивни спойлери. Геният за този дизайн е легендарният главен дизайнер на златния век на Мерседес – Бруно Сако. Философията му беше ясна. Mercedes-Benz трябва винаги да изглежда като Mercedes-Benz. Нов модел никога не трябва да остарява предишния за една нощ, но истинското чудо на V124 не беше в дизайна, а в скрития, аеродинамичния гений. В началото на 80-те светът все още не беше забравил петролната криза и икономията на гориво беше въпрос на живот и смърт. Инженерите на Мерседес вкараха тази кутияста кола в аеродинамичния тунел и я тестваха с години. Резултатът – коефициент на аеродинамично съпротивление 0,28. За сравнение, Ferrari 360 модела от 2000-та имаше около 0,33. W124, въпреки масивния си вид, разрязваше въздуха като куршум. Как? С пресмятане на всеки милиметър. Игълът на пластмасата под бронята, формата на огледалата така, че вятърът да не удря страничното стъкло, всичко беше планирано. Капакът на багажника образува остър феобразен ъгъл назад, за да може въздухът да се отдели от колата без турбуленция. Дори дупките върху капаците на джантите бяха проектирани така, че да охлаждат спирачките без да нарушават въздушния поток. Благодарение на тази аеродинамика, при 200 км по магистралата вътре не се чуваше никакъв вятър. Най-малко известното доказателство за тази аеродинамична мания са огледалата. Ако погледнете V124 отпред, ще забележите малка странност. Лявото огледало е вертикално и голямо, а дясното е квадратно и по-малко. Не е производствен дефект. Инженерите са изчислили, че дясното огледало не трябва да е толкова голямо. Намалявайки го, те едновременно намалиха съпротивлението и улесниха паркирането по тесните европейски улици. Нито 1 милиметър в жертва на естетиката. Визуалното шоу на V124 е прочутото единично чистачко. Повечето производители монтират две стандартни чистачки. Ефтино и лесно. Онези, слагащи едно, оставят горните ъгли на предното стъкло мръсни. А инженерите на Мерседес, за които цената не беше проблем, монтираха ексцентрична зъбна предавка точно в центъра на механизма. Чистачката описваше дъга от дясно наляво. А когато достигаше горните ъгли, механизмът я удължаваше телескопично навън. Когато се върнеше в центъра, я прибираше, за да не удари уплътнението на покрива. Благодарение на тази невероятно сложна кинематична система, едното чистачко почистваше 86% от предното стъкло. Никой друг автомобил в света не постигаше такова почистване. Необходимо ли беше? За счетоводителите ненужен разход. За инженерите при 200 км в дъжд максималната видимост не беше луксозно изискване, а въпрос на живот и смърт. 224 беше проектиран и за безопасност при асиметрично фронтално удари. Един от първите сериозни автомобили с такова изискване. При удар шасито беше проектирано да избута двигателния блок надолу, а не в скута на пътниците. Дори дръжките на вратите бяха проектирани да издържат на натиск, за да не затворят пътниците вътре след катастрофа. Сравнението с банкова каса не беше метафора, беше инженерска реалност. W124 не беше само седан, беше цяла екосистема. Произвеждан в 4 варианта на карусерията, всеки от тях съдържаше собствено инженерско шоу. Комбито беше аристократ за носене на товари.
За да не потъва задът при натоварване, задното окачване използваше хидропневматична система с регулиране на нивото. Колкото и тежък да беше товарът, системата вдигаше хидравлично задната осте и я изравняваше с пода. Но истинската лудост беше в капака на багажника. Толкова голям и тежък беше, че при затваряне с трясък, поради перфектната изолация на купето, вътре се получаваше ударна вълна от налягане и ушите на пътниците се запушваха. Инженерите, вместо да улекотят капака или да намалят изолацията, изобретиха първия в света вакуумен моторен механизъм за капак на багажника. Бавно го спускахте надолу и вградения електрически роботизиран мотор го захващаше, изтегляше и заключваше тихо. И всичко това през 1975 година при купето нямаше безстълб между страничните стъкла. Когато ги спускахте, предното и задното напълно се обединяваха. Но тъй като нямаше безстълб, предните предпазни колани трябваше да се вземат от задната дясна страна. Мерседес каза: нашите клиенти не могат да се навеждат назад. Вградиха в рамката на вратата роботизирана ръка. Гуртбрингер. Щом седнете и включите контакта, от вратата изкача ръка, която поднася предпазния колан до рамото ви. Закопчаете ли го, ръката тихо се прибира. Инженерно шоу от 1955 година. Ами двигателите. ОМ серията дизели, ОМ 601, ОМ 602, ОМ 603 са легенда. В Германия, Албания или Марокко ще видите double веразии четвърлита с 1,5 или дори 2 милиона километра. Блоковете им са от чугун, толкова дебел, че може да служи за бункер при ядрена война. Системата за директно впръскване липсва. Работят с предкамера. Затова при студен старт трактат като трактор, но никога не се развалят. Механичната редова помпа за впръскване се самосмазва с двигателното масло. Толкова е проста и здрава, че вместо стандартен дизел можете да изсипете олио за пържене, ленено масло или дори малко газ и колата пак върви. Веригата на разпределителния вал е двойна. Никога не се скъсва. Докато има масло и вода, тези дизели са проектирани да работят до края на времето. А сега историята за 224-500 В края на 80-те BMW касираше пазара на високопроизводителни седани с M5 и E34 карусерия. Мерседес нямаше отговор. Инженерите хвърлиха лудата идея да вземем масивния 5.0 литров 32-клапанен V8 мотор M119 от кабриолета 500 SL и да го сложим в тази скромна семейна кола. Идеята беше брилянтна, но физиката безмилостна. Огромният V8 не се събираше в стандартното моторно отделение. Трябваше да се разшири отделението, да се усили шасито, да се монтират масивни спирачки от SL модела. Колеята се разшири, гумите излязоха навън, разширените калници правеха колата да изглежда мускулеста, но тази Франкенщайн W4 физически не се побираше на монтажната лента в завода на Мерседес в Зиндефинген. Роботите и транспортните ramена удряха разширените калници. Редизайнирането на линията щеше да струва милиарди. Вместо това Мерседес се обади на съседа – Порше. По онова време Порше преживяваше най-голямата финансова криза в историята си. Производственият капацитет на завода им в Цуфенхаузен стоеше празен. Компанията беше на ръба на фалита. Мерседес предложи сделка, която Порше не можеше да откаже. Сглобете тази специална кола в нашия завод с ръчен труд. Започна един от най-забележителните производствени процеси в историята на автомобила – логистичен кошмар. Мерседес изпращаше шасита с камион до завода на Порше в Цуфенхаузен. Инженерите на Порше ги разрязваха, разширяваха и заваряваха ръчно. Заварените шасита се връщаха с камион в Мерседес за боядисване и антикорозионна защита. След изсъхване на боята, обратно при Порше за монтаж на двигателя, скоростната кутия и окачването от SL. Готовите коли се връщаха в Мерседес за финален контрол на качеството. Поради тази гигантска логистика, докато един стандартен V-Storm 24 се произвеждаше за дни, производството на един 500E отнемаше 18 дни. Изцяло ръчно изработен. 326 конски сили, 470 минимален въртящ момент. Отвън изглеждаше като нормално такси, с малко по-мускулести калници. Но когато натиснете газта, онзи чугунен V8 ревеше и се разправяше с спортните коли по магистралата. Днес чист 500E се продава на търгове за стотици хиляди долари. И да, този проект беше един от спасителните пояси, измъкнали Порше от фалита в онези тъмни години. Но всяка легенда има своя предател. В средата на 90-те Toyota пусна Lexus LS400. Кола с качеството на Мерседес, но на половин цена. Мерседес изпадна в паника. Начело застана Юрген Шремп, не инженер, а чист бизнесмен. Целта му беше рентабилност, не съвършенство. Правомощията на инженерите бяха ограничени и юздите преминаха в ръцете на счетоводителите.
През 1995 година производството на седан V124 беше прекратено. Замени го V210, технологично наситен с нови V6 мотори и електронни играчки. Но душата беше продадена. За намаляване на разходите преминаха към ефтина, нецинкована ламарина и нискокачествена водна боя. Резултатът беше най-голямото унижение в историята на Мерседес. V110 започна да ръждясва жестоко само 4-5 години след завода. Пружинните чашки на предното окачване ръждясваха и се чупеха внезапно. Предната ос потъваше докато карате по магистралата. След безсмъртието на V124 да видиш 5 годишен Мерседес ръждясващ пред вратата ти беше шок. Само за 10% по-ниски разходи Мерседес изхвърли 100 годишната репутация в кошчето. Накратко, приятели, Mercedes-Benz V124 не беше кола за потребление. Беше наследство. Инженерите проектирали го, са седели на масата си с мисълта, че тази кола ще служи не само на първия собственик, но и на детето, дори на внука му. Нееластичните спирали, дебелите кожени седалки, чугунените мотори и петораменното окачване. Когато днес видите Douglas Stump V4 на пътя, особено чист, незасегнат, не го гледайте само като стара кола. Той е последният цитат от златния век на автомобилната индустрия. Последната победа на инженерите над счетоводителите. Стоманена скулптура от годините, която цената нямаше значение. Под капака. Ние не разказваме само за карусерията на колите. Разказваме за потната, величествена история за тях, за инженерските упоритости и философията. Имали ли сте Dovetorts 24? Сменяна ли е електрическата инсталация? Споделете в коментарите. Каквато и да е колата ви, да не ви запушва маслен филтър, да не ви удря камък в гумата, абонирайте се за подкапака. До следващото видео. Пазете се!